Паметникът на загиналите войни за националното ни обединение в Разград има спешна нужда от ремонт. Това констатираха представителите на Обединените патриоти в Удогорския град. Красивата скулптурна композиция, съхранила паметта за загиналите български войници и офицери, в момента има вид, който е далеч от така необходимото за всеки българин патриотично възпитание. Трябва да си възпитаваме нашите младите поколения, да тачат хората, които са дали живота за нашата свобода. И затова искаме тия паметници да бъдат в добър вид. В тази връзка ние решихме Обединени патриоти с един призив към председател на Общинския съвет на град Разград и кмета на град Разград да вземат спешни мерки. Военният паметник в Разград, освен че един от символите на града, е и център на низ от патриотични събития. Неговото сегашно състояние за пореден път на 6 септември възмути гости и общественост по време на отбелязването на 133-та годишна от Съединението на Княжество България с Източна Румелия. Обръщаме внимание устно до сега на ръководствата в Разград и на общински съветници и на хора от администрацията на общината, че паметника е в много лошо състояние. Трябва да се поддържа, да се боядиса. Около него всички плочки са изпочупени. Пейките са изпочупени, изкъртени и така нататък, но до към днешна дата няма никакво развитие. Думата паметник произхожда от памет. По състоянието на нашите паметници може да се съди доколко в действителност тачим саможертвата на героите си. Призивът на разградските обединени патриоти е войнишкият символ в града да се отремонтира спешно, за да посрещне той достойно на 22 септември, отдаващите почетта си към подвига на българските войни.